това нещо. Здравейте, Люсон от Battery Service. Днеска правим още една поредната батерия. Само че батерията, какво представлява? Ето в тази кутия се намира ето този пакет. 15 клетки, 3S 5P. 15 клетки. Много голямо, масивно и интересно. Абсолютно принципно безмислен пакет. Казвам безмислен, защото клетките не мога да кажа с какъв капацитет са, но устройство, което черпи енергията от това нещо, един вентилатор, който е замерихме го около 4 ампера, с този огромен пакет работи 20 минути, което е абсолютно безумно, както се досещате. Съответно, за това нещо трябва да бъде подменено, тъй, защото да работи както подобава. Подменихме го с ето този пакет, който е 3S3P LG клетки. Електрониката ползваме оригиналната, която е навътре на пакета. Той само се асемблира пакета и слага, в момента сме го вързали така, за да ви покажем как ще работи в устройството. След това ще бъде фолиран и това нещо затворено и така нататък и си отива да си работи. Но с този пакет, който е 3S 3P, т.е. 9 ампер часа, устройството работи 2 часа и 10 минути. Говориме, стои, работи, непрекъснато емпиричен опит. С това нещо с 15 клетки работи 20 минути. Мисля, че може да схванете на къде бия, за да не обяснявам на кое какво качество и така нататък. Сега, цялото това нещо, дали е това или това се зарежда с ето този, да наречем псевдозарядно, защото той е адаптер, който пише, че е 2 ампера, всъщност по наше замерване е 1 ампер. Това са дали хората, така че с това ще работи. Сега ще ви покажа в устройството и устройство, за което е това нещо. Продължаваме, това е устройството. Позната добре на нас мечка, само че тази една идея е по-голяма, мисля, че около 3 метра. Включили сме вече отзад, пускаме вентилатора, така, за да може да я надуе. Не знам доколко се чувам. Вентилатора е рейтнат на 4 ампера и половина, но не дърпа толкова никога. Реално погледнато е около 3,8-3,9 ампера. Така, чакайте само да хвана пакета. Ето това е устройството, за което е тази батерия. С новата батерия работи 2 часа и 10 минути, както казах. Ако се спази спецификацията, която е вътре в кутията и си сложат 15 клетки, би трябвало да успеем да го вдигнем до 4 часа. С LG клетки или с Samsung, все едно няма значение какво е. Така че, ако имате такива устройства, мечки, крокодили, жаби, маймуни и камили, няма проблем, могат да се направят. Това от мен, batteryservice.bg.